копара. Сега ще видиш копара аз. Така, ще пуснем една песен. Може ли да познаеш коя е Цветелино? Така. И ще влезем в един сайт и ще я пеем песента. Старт! Красавец! И си бърка в носа на виждат отгоре. Казахстан! Един дебелак. Уха, той от кога ли не е спал? Добре, че ни махна. Красавец! Нема кефиш. Айде да е някой... негър. Колко е секси. Уха, дава целувки. От Германия, къв пич. С шапка и бритон. Да. Уха. Това... Какво прави тебе? Хората са се побъркали. Call me. Махнем го. Шапка. Някой интересен няма ли има най-накрая? Той е на колко 2 години. Това правя. Цветелино. Call me maybe.